Уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ, аз съм Николай Хаджиев, а вие сте с предаването за мини футбол МФЛ Старс. Днес наш специален гост ще бъде менеджера на МФК ЦСКА, Стилян Стоянов. Господин Стилян Стоянов, много ми е приятно, че приехте нашата покана за гостуване. Първо, добре дошъл. Добре заварили, благодаря и аз за поканата. Господин Стоянов, откъде се появи вашата любов към мини футбола? Моята любов към мини-футбола започва още от най-ранна детска възраст. Всяко едно дете, мисля, че повечето, над 90% от децата в България започват така да ритат топка пред блока. И никога няма да забравя как сме ритали буквално на улицата с два камъка, сложени вместо врата. И мога да кажа, че любовта ми към този спорт датира, може би, още от 95-6 година. А къде и как се роди идеята за МФК ЦСКА? Безспорно един от най-добрите отбори и най-успешни отбори в МФЛ Варна. Идеята се роди много спонтанно. В смисъл такъв, че всяка година се провежда един благотворителен турнир, който се играе на стадион Българска армия в София, който е в чест на един починал фен на ЦСКА Чика Дени. И мисля, че точно 2013 година беше първото ни участие, което така беше доста интересно за нашия отбор. И след реално второто ни участие през 2014 година дойдоха и така амбициите ни. Като цяло идеята на този отбор беше да се запишем на други турнири, които да спортуваме през цялата година, за да може да се подготвим за следващия турнир. През 2015 година ви поканихме на един турнир Фенлига, който организирахме, един от разнообразните турнири на мини-футболна лига Варна. Много благодарим, че се отзовахте на поканата. Тогава ли беше началото, нали, на по-сериозните планове на МФК ЦСКА за така за едно добро бъдеще, да, и професионална реализация в мини-футбола? Точно така. Ами както се казва, апетита идва с яденето. В смисъл такъв, ние започнахме реално от феновете, които бяхме само феновете на отбора. Постепенно така се запознахме и имахме и други приятели, които са по-добри футболисти, също привърженици на ЦСКА. И лека по лека се сгуби един много боеспособен отбор, който реално за няколко месеца показа на всички в град Варна, че може да печели много и различни турнири, и нещата почнаха да се развиват в тази насока. Безспорно един от най-успешните отбори е МФК ЦСКА. Искам да попитам, как дойде този преход от футболисти и отбори за цяло изграден от фенове до наличието на имена като Даниел Димов, национал по футзал, Димитър Петев, също национал, и ред други, да не ги избравяме всички. Доста стойностен отбор създаде ЦСКА. Как се получи тази рокада? Ами винаги главната идея около този отбор е било името и марката ЦСКА. В смисъл, аз се го обяснявам с любовта на всички към този отбор и просто събрахме хора, които имат голямо желание и хъс за победа. Като тръгнаха победите и всичко вървеше много добре, много хора забелязаха реално нашия отбор. Специално с Даниел Димов и Димитър Петев се познаваме доста години преди това, както и други играчи, които също се включиха в нашия отбор. Така и те просто видяха една сериозна организация, видяха един отбор, в който всички са приятели, по-скоро едно голямо семейство, и имаха желание да дойдат да играят в нашия отбор. Доста подкрепен отбор също така сте. Сигурен съм, че отделяте доста сериозно време за организация по всичко, но от какво пък и тази популярност и сред феновете, не само сред футболистите, защото трябва да припомним, че вчера вие играхте своя матч срещу един от преките конкуренти в класирането МФК Балерини, може би един от дразнителите на МФК ЦСКА. Бяхте подкрепени от близо 50-60 привърженици ваши от Шумен, Силистра, от още къде? Добрич. От Добрич, от Варна, от местните фракции. Да. Така че получи се едно зрелище, една добра атмосфера. Откъде е тази популярност и сред зрителите? ЦСКА ли е причината единствено? Ами разбира се, че ЦСКА е причината. Знаете какво значи ЦСКА? Това е най-големия отбор по футбол в България. И ние като един мини-футболен отбор се опитваме да браним името както можем, нали, по най-добрия възможен начин. Съответно, голяма част, аз ви казах в началото, от отбора реално бяха само фенове на отбора, които хореха на мачове. Имаме контакт с доста други фенове от другите градове. И както казахте вие,
на матча срещу Балерини. Отново искам да благодаря на всички момчета, които пропътуваха това разстояние от Шумен, от Добрич, от Русе също, от Силистра, които дойдоха специално за този матч да ни подкрепят. Също така искам да благодаря на всички момчета от Варна фирм, Червена Варна, които също ни подкрепиха. Отделно на мачовете ни от Шампионската лига тази година в Русе също имахме доста така сериозна група фенове от Русе и на ЦСКА, които ни подкрепиха. Миналата година също беше в Бургас. Така че това са вече те, просто хората в България, този отбор си го припознаха и го подкрепят навсякъде, където играем. За моя щастие имах удоволствието да бъда и на Шампионска лига в Русия и в Бургас предната година. Наистина, истинско удоволствие за всеки един организатор да види, че на отборите, които се състезават в даденото първенство, биват подкрепени от толкова солидно количество публика, тъй като знаем, че все пак във Варна футбола няма местно дерби от колко време. Това повлиява по някакъв начин на футболната общественост, но ето, че вчера видяхме една пълна зала, пред която двата отбора на ЦСКА и Балерини. За съжаление, не можаха да си отбележат гол, трябва да кажем. Да, абсолютно. За съжаление, изтървахме доста положения, както видях след края на матча. Ударите бяха 17 или 19 на 3, но за жалост и корнерите 14 на 1. Ние винаги по-добрия побеждава. Да кажем, че ни се е случвало и такива матчове, които сме заслужали и да ги губим, не знаете, като ни вкараш, ще вкарват. Така че приемаме резултата и нямаме търпение вече да дойде третия матч отново срещу тях, защото, както казахте, нали, ние с тях си имаме така по-специални отношения. Може да споделим на зрителите, че Балерини бяха една от причините ЦСКА да не започне с шампионска титла първия си сезон в МФЛ Варна. Точно така. Те реално се бориха за трето място, точно така. И 34 секунди преди края на матча ни вкараха гол, който този гол, реално това равенство с тях, ни костваше титлата в първия сезон. Доста така тежко, болезнено беше, признавам си, но ние сме големи мъже. Веднага след матча поздравихме шампионите. Дигнахме главите и, както видяхте, следващите два сезона без проблем останахме шампиони. Искам само да спомена един малък любопитен факт. Предната година, на 22 януари, вие също играхте с отбора на МФК Балерини. Тази година, по стечение на обстоятелствата, въпреки различна програма, различна система Бергер, отново на 21 януари пък се срещате отново двата съперника. Да. Значи това значи ли, че на 21 януари 2020 чакаме следващото дерби ЦСКА Балерини? Дай Боже, с удоволствие. Значи мисля, че хората, които са любители на този спорт, заслужават повече такива мачове, да гледат едни такива истински дербита, защото много хора, които наблюдават мачовете по Биламби от цяла България, които са наши приятели и фенове, които ни пишат във Фейсбук, наистина ги гледат и ни пишат много така добри коментари, че са възхитени от качеството на игра и на отборите. Така че мисля, че смело може да кажем, че мини футболна лига е един доста интересен продукт, който всички фенове на футбола може да го предпочитат дори пред големия футбол, защото доста по-динамично се случват при нас нещата. Виждате, че просто всичко става за секунди. Топката постоянно се прехвърля между двете врати и никога не се знае кой ще победи. Факт е, че интересните положения се редуват едно след друго, но това поражда и следващия ми въпрос. Какво мислите за продукта Първа лига? Нека да говорим, нали, за него, тъй като вие сте участник в Първа лига, а за нас е важно като организатори да знаем. Да, ами за Първа лига просто какво може да каже човек? В смисъл такъв, ние участваме вече четвърта година в този турнир и всяка следваща година нещата се получават много по-добре, много по-професионално. С годините много неща се промениха, в по-добър аспект говорим. Ето виждате, тази година реално вече имаме национално изучване в национален ефир. Мачовете се гледат, се следят доста. Всички отбори като цяло повишиха организацията си. Виждате, реално в Първа лига няма слаби отбори. Както видяхте, Любимец, които в момента са на първо място, загубиха от предпоследния и то с немалък резултат. 5-0. Това мисля, че е достатъчен факт на неутралните зрители да видят, че реално нивото е много високо. В смисъл такъв, че няма аутсайдери. Ако подцениш определен матч
или примерно нямаш достатъчно смени, реално ти го губиш, защото въпреки, че е две по времена по 20 минути, който е играл и спортувал, знае какво е на терена, смисъл, че е доста трудно. Добре, де, какво липсва на нашия национален отбор, на наша национална организация, за да стигнем, примерно, организациите в водещите страни, като Румъния и Чехия. Чехия, да припомним, тотален хегемон в мини-футбола, световен европейски шампион. Какво според вас е необходимо на нашата страна, на нашите организатори така? Ами според мен на първо място е необходимо този шампионат, който се провежда във Варна, да бъде направен еквивалентен в цяла България. Смисъл такъв, че реално във Варна много се вдигна нивото, докато забелязвам, примерно, че в другите градове все още не са успяли да стигнат това ниво, което ние показваме. А пък много е нужно хора като господин Хаджиев, като вас, да могат да помагат за тези неща, защото виждате, примерно в Румъния, аз имам контакт с най-добрите отбори от Румъния, специално имам и доста приятелски отношения. При тях това всичко е почти на професионална основа. В смисъл, че те си имат подготовки, имат си неща, които... Според мен е най-важно е организационно да се променят нещата, също така и малко повече финанси. Защото този спорт реално не е евтин. Един отбор мини-футболе реално му трябва минимално около 6-7 хиляди, да ни кажа 10 хиляди лева на година, за да може да съществува. Това е минимума. Когато се намерят адекватни спонсори за всички отбори, да може реално да има по-високи цели, съответно ще се вдигне и нивото на целия мини-футбол и в цялата страна. Добре, де. Това значи ли, че вече отборите трябва да гледат не като участие в турнир просто на малки вратички, а като на своите отбори трябва да погледнат като маркетингови продукти и по-скоро нашия съвет би бил да засилят маркетинга, за да могат да намерят спонсори. Все пак всеки дава за нещо, когато е за да се събираш с приятели, едва ли се намират доста. Абсолютно. Абсолютно. Специално за маркетинга мога да кажа, че това е нещо също, което е много нужно и важно на всеки един отбор. Както повечето хора знаят, ние наблегнахме на тези неща вече повече от една година. Точно за това попитах. Абсолютно да. Наблегнахме на тези неща. Създадахме Facebook страница, създадахме си уебсайт, направихме около 7-8 рекламни видеа, които са от мачовете, в смисъл такъв да спечелим повече фенове. И това е правилният начин. Няма друг начин. За да се развива един спорт, трябва да се работи професионално. Дали, примерно, отборите ще го правят сами или ще се обърнат към професионалисти, които могат да им помогнат, не мога да кажа. Но въпросът е, че няма как да има резултати без да се работи върху това. В смисъл такъв, че няма как да се случи от само себе си. Тук може значи да ги посъветваме да не чакат изцяло на организацията, защото всичко е в техни ръце и те са неограничени да развият своите отбори до нивото, до което желаят. Да стигнат Абсолютно. До крайния ефект. МФК ЦСКА, примерно. Пожелавам го на всички. На много от нашите срещи между клубовите съм споделял и съм давал съвети какво трябва да направят, за да могат да се развиват, защото най-малкото аз тези неща ги видях как се случиха при нас и вярвам, че всеки един отбор може да го направи, стига да има достатъчно желание и амбиция. Добре, господин Стоянов, няколко думи като пожелание към всички участници, не само на МФЛ Варна, всички занимаващи с мини-футбол, тъй като предаването ни е насочено към хората, занимаващи с мини-футбол. Пожелавам на всички фенове и като цяло всички деятели в мини-футбол и футбол 8 и всички други разновидности да продължават в същия дух и още повече да надграждат, защото за да се развива нашия спорт се изисква доста работа, упоритост, много упоритост и много труд. А както виждате, с много труд и много работа нещата се случват, рано или късно идват и успехите. Така че това е моето пожелание. Трябва по-сериозно и по-здраво да се държи. Бих добавил постоянство към вашето заключително пожелание, ако разрешите, нали? Да. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Пожелавам успех на МФК ЦСКА не само в МФЛ Варна, на републиканско, на европейско дори ниво. И продължавайте с добрата работа. Наистина МФК ЦСКА за мен лично е един еталон за подражание и за създаване на мини-футболен клуб. Така,
Благодаря. Наш специален гост бе Стилян Стоянов, менеджер на МФК ЦСКА. Вие останете с програмата на B1B Action TV и обзора на изминалия кръг от шампионатите на МФЛ Варна. Любимец 13 увеличи на 5 точки прената си на върха в класирането от първа лига на МФЛ Варна. В среща от 14-тия кръг на надпреварата Галин Милков и компания надиграха СОД DST с 2 на 1. Диан Юрданов откри за лидера още в 7-та минута, в 12-та Иван Атанасов удвои. Почето падение за охранителите падна в 15-та минута, а негов автор стана Никола Петров. В дербито на кръга МФК ЦСКА и МФК Балерини не успяха да си вкарат гол и завършиха 0 на 0, като червените бяха подкрепени от над 100 свои привърженици от Варна, Шумен, Силистра и Плевен. Двукратните шампиони натискаха през цялото време, отправиха 19 удара към Добромир Господинов, изпълниха и 14 корнера, но така и не стигнаха до падение. Любопитното е, че в рамките на 24 часа се получи второ нулево равенство изобщо в първенствата на МФЛ Варна, в чието първа, втора и трета лига са се изиграли общо 146 двубоя. МФК Дубова се възползва от нулевото равенство и се доближи на две точки от второто място след победа с 6 на 3 над пекарни Чочо. Ивайло Станчев даде аванс на своя тим още във втората минута, а в осмата Диана Танасов изравни. Последваха 4 безответни гола на Дубова. Поведнъж се разписаха Мартин Богданов, Димитър Желясков, а Ивайло Станчев оформи своя хеттрик и е лидер в гол майсторската листа с 15. Танас Алексиев и Никола Петров намалиха до 3 на 5, но Димитър Желясков сложи точка на спора в заключителните секунди. В последния двубой от 14-тия кръг Макао и Вол завършиха 1 на 1. Магазинерите поведаха чрез своя капитан и организатор Стелян Куцилев 14-та, Росен Иванов изравни 17-та. Отбора на Лудогорец доброплодно записа нови 3 точки в актива си, след като записа служебна победа над отказалия се МФК Годзила. Уважаеми зрители на B1B Action TV, това бе обзора на изминалия кръг в мини футболна лига Варна. В следващото издание на MFL Stars ще може да се срещнете с Красимир Ников, главен рефер в мини футболна лига. Аз съм Николай Хаджиев и ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.